Над 200 специалисти от 17 страни взеха участие в 34-то издание на уъркшоп Варади, който се проведе във Варна. Ich freue mich sehr, dass es hier jetzt stattfindet und ich bedanke mich auch für den Hauptorganisator hier und für alle Leute, die mitgemacht haben. Аз се радвам много, че сега той се провежда тук и благодаря на главният организатор и за всички хора, които също помогнаха да това нещо да стане. Този метод е уникален с това, че може да бъде практикуван на много места и при всички възможни индикации, но трябва да бъде направен от добър специалист. И именно тук е смисъла на провеждания семинар, защото той ще даде ясни насоки как трябва и как не трябва да се прави това. Кои са участниците? Тая година, благодарение на организацията, която успя да създаде доктор Ангелов, имаме много добри лектори, много важни персони в нашата специалност от Германия, които ще презентират своите научни постижения и въобще и практически насоки в тази област. Така че се надяваме да бъде на едно много, много високо ниво. Методът на професор Варади се утвърждава през последните 40 години като изключително ефективен. Самият той е реализирал над 10 000 операции без нито един рецидив. Уъркшопа Варади в този случай най-голямото значение е да запознае българските колеги с един негов личен начин, опит за лечение по мини-инвазивен начин на почти всички видове разширени вени, без пролежаване в болница, без разрези, по най-щадящия хирургически метод. Тази година събитието съвпада с ежегодната научна среща на Сервие по проблемите на венозните заболявания, в която традиционно се включват и много специализанти по съдова хирургия. Да се предаде на младите колеги, още повече, дори утре по време на минутките, които са отделени за Сервие, ще има и възможност млади колеги да се представят със своите доклади.